приятели, аз съм Станимир Жеков, а вие сте с Изгори мазнините ТВ. Ние се намираме на територията на нашия Протеинов бар, който се намира в град Бургас на улица Любен Каравелов, номер 8. Всички, които посещават нашия Протеинов бар, вероятно имат такива талони за отстъпка. Не забравяйте да поискате вашите талони за отстъпка. По този начин вие ще употребявате супер качествени протеини на по-ниска цена. Любен Каравелов, номер 8, град Бургас. Днес искам да ви представя един вече познат протеин за хората, които гледат нашите клипове. Това е Power Whey Pro на фирмата Power Food. Протеина го познавате, но убеден съм, че вкусът не. Когато ми казаха, че този протеин има вкус на диня и дали искам да взема да продавам такъв протеин с такъв вкус, честно казано, бях доста скептично настроен, защото протеин с вкус на диня звучи малко странно. Но след като опитах този така или иначе много сериозен протеинов шейк, а вие знаете, протеинът на Powerfood е доказано 80% на доза от 30 грама. Получавате 24 грама протеини, само около грам мазнини и около 4 грама въглехидрати, което, разбира се, е огромно постижение за един протеин от този вид, като концентриран суроватъчен протеин концентрат. Този протеин е подходящ за всякакъв тип хранене, както спортно за хората, които желаят да възстановяват изразходените белтъци, така и като заместител на хранене, както каза, всякакъв тип хранене, закуска, обяд, вечеря, без много късно среднощно хранене. Изключително подходящ за хората, желаещи да натрупат малко повече мускулатура, употребявайки го час преди спорт и веднага след, минимум 2 дози. А в дните без спорт, час след закуска и в късния следобед. Разбира се, дозите могат да бъдат увеличени на 3 и 4, в зависимост от нуждите, които изпитва атлета. Powerfood. Фирмата Powerfood, Power Whey Pro. Но да се върнем на вкуса. Вкус на диня. Невероятен аромат. Излиза от кутията, след като отворих. Вие знаете, че от другите ни клипове, че аз употребявам протеините само с вода. Но не мога да издържа на изкушението. След като пробвах този протеин с мляко, разбрах, че по-вкусна протеинова матрица от това не съществува. Уникален вкус. Така че сега ще си направя протеина пак с мляко, за да мога да се доставя удоволствието, което изпитах 3 пъти днес. Взимам си млекце. Както вече знаете, аз предпочитам ръчни шейкери, защото с блендър всеки може. И си слагам пълна доза протеин, цяла лъжица, защото наистина не искам да се лишавам от този невероятен вкус. Както вие знаете, аз съм абсолютно безпристрастен към коментарите за вкусовете на протеините. Но тук няма да спра с хвалбите си, защото просто трябва да опитате Power Whey Pro на фирмата Powerfood с вкус на диня. Търсете протеина на Powerfood с вкус на диня. Заредил съм шейкера. Това е достатъчно, за да получите един много приятен, много приятен на външен вид шейк с така приятна консистенция. Сигурно забелязвате как се източва
този протеин. Честно казано, може само да ми завиждате. Наистина уникален вкус. 80% ниско съдържание на захари, ниско съдържание на въглехидрати, ниско съдържание на мазнини. Протеин, който заслужава вашето внимание. Това беше от мен. Благодаря за вниманието.